Para Animal Planet представя Последите на летящите същества. Днес ще се впуснем в едно уникално приключение в търсене на летящите същества от България. Тук, дълбоко в задбалканските върхове на тази прекрасна страна, в прекрасна местност с заснежени върхове и уникални хоризонти, е естественият хабитат на едно уникално само по себе си същество, имащо способността да лети. Малко се знае за тези същества, но това, което е сигурно, е, че те се хранят предимно с пуканки, бухти, бисквити и други дребни сладки. Обикновено се движат в група и се характеризират със своя уникален, макар неразбираем за повечето хора, изискан език. Ще му еба майката! Ден след ден тези уникални същества прекарват всяка своя свободна минута в отчаяни опити да полетят. И въпреки че науката все още не е успяла да обясни тази тяхна обсебеност, ние се надяваме да разберем истинската причина за тази тяхна устременост. Ще му еба майката! При един от неуспешните опити на съществата, ние доближаваме едно от тях с надеждата да разберем малко повече за тази негова сляпа устременост към желанието за полет. Надяваме се то да ни донесе така желаните и търсени отговори, които ни интересуват. За съжаление обаче, екипа ни се натъква на неочаквана ярост. Виждате каква брутална... Майка ви да еба журналистическа! Какви брутални... Моля, господин, успокойте се! Ние не сме ви виновни! След като съществото се поуспокоява малко, ние се опитваме да го доближим отново. Видите ли тази ярост, породена от неумението да се лети и излета? Сега вероятно този човек ще се оправдае с липсата на вятър, така ли е? Не, днес не ми е ден. Моите тренировки днес са спиране на работна старта, което никой не го може, освен мен. Толкова неочаквани по самопризнание от един обикновен парапон. Намираме се на върховете на Острец, наблюдавайки отчаяните опити на едно невероятно същество да излети. Известно в научните среди под името Paraplaneristicus monchilicus, това същество вирее само по високи върхове. Има уникалната способност да се издига и лети във въздуха. Ето, наблюдаваме неговия опит. Нека видим какво ще направи. Ето, започва, тръгва. Опитва се да излети, идва към нас. Дали ще ни пропусне? И да, невероятно. Той излетя. Невероятно! Невероятно! Това същество е способно да пропътува десетки километри само с едничката цел да излети и кацне за 5 минути. Изгубихме го от поглед, но това беше невероятно преживяване. Нека видим дали ще се покаже отново. За съжаление го изпуснах над поглед. След краткия му полет, ние слизаме в подножието на хълма, за да видим дали ще го открием и в какво настроение ще бъде то. Тук намираме съществото. Monchilicus Paraplaneristicus. Виещо вероятно от Киев. Надяваме се, че след последните му буйни изблици сега ще го намерим в по-добро настроение. Въпреки че е много опасно. Бягаме! Той ни напада! Въпреки успешния си полет, то все още е буйно и нравствено. Аз ще спра този репортаж поради опасността от зверски картини. За съжаление, повече не получихме никаква вест от нашите оператори и репортери, но се надяваме някой ден да разберем повече за уникалния свят на летящите същества от България.